Спасибо, блин. Ето като тези зили с големи камени блокове. Тук е бил храма и в храма каменния календар. Посрещали се слънце, защото е ни трябвало да отчитат различни сезони. Слънцето е било върховен бог при тръките. И до тези от пепетина. Тук в протежение на 3 км има много поминални такива скалани ниши, които са единствени в Пловдивски регион. Това е най-западната част от този тип култура, мегалитната култура. Няма ги това да е. Слънцето закъснява нещо. Ние го чакаме да се върваме. Си на върха на Буковския балкан. Височина е около 800 метра. 78 година правихме проучвания. Започнали сме още от 76-та. Попаднахме на светилище в началото. Го мислихме, после се оказа храм. Храм, защото пред нас е календар. Каменен конус с 6 дърнатини и по изгрева на слънцето сянката на 21 марта на 21 септември равноденствията пада в най-западната дупка. Ето тази. Движението на изгрева върви от равноденствието в началото на юг, ето сега за 21 юни, ако дойдете след един месец няма и забележете сега откъде изгрява слънцето, ще видите, след това ще изгрява някъде от Хачковец. След това по-нататък нататък ще иде и чак до 21 юни ще изгрява там слънцето. Ще дойдем тук, ще го видите, че няма. Запомнете се откъде сега, изгрява и на 21 юни. Обзалагам се. На какво? На какво, което пие? На 21 юни, когато дъна е най-голям, изгрива е в по-южна страна и сянката ще дойде ето тук, в северо-запад. А на 21 декември, когато изгрива е северно от днескашния изгрив, сянката ще бъде от друга страна.
всичките дупки бяха такива малки. Е, там ще е до 22-ри. Е, такива, виж. Е, толкова, толкова, да. Тук, е, тук намерихме каменното яйце. Голямо колкото е в лези тук. Е, такова каменна топка в момента е в музея в Пловдив. А, местили са топката? Местили са топката, по всеки един, виж. Да. Много хубаво каменно яйце. Въз основа на керамиката, която е откривана в целия район, тук на храма е и под скалните ниши, защото ние сме над погребалните поминални ниши, се установява, че това е някъде края на второто хилядолетие преди новата ера. Култът към слънцето е бил основен божество за древните траки. Макар че по-късно това се измества от други богове, но Софокъл много точно го е казал, но след това като че се позабрява. Този култ към светилото не е само при траките, това е от всички древни народи, защото там е живот. Луната е играе, но не сме правили изследване. Сега може тук може да се продължат изследване, да се продължат изследване с залеза на Слънцето. Това нещо тук да, за да го получим, 3 години сме. Тук има, в този район има каквото ви дойде на ума от древността като археологически обекти. Каквото ви дойде на ума? Никвото познавате. Ако искате да ви ги изрежам, значи първо има место за живеене. Това са селищата. Да. Место, където да поставиш прехът на починалите си. Место да почетеш боговете си. Ето го. М-м-м. Место, където да се укриеш. Там е среща крепостта. Ако долу врагове. Место, където да се направиш миното. А? Вярно е. Земеделия правили ли са? Траките. Точно в, такова земеделие, както в времената, не е било. Не. Земеделието се отглеждало в равнината. Тук е се отглеждало добитък, животновътство, дърводобив, пчелини имало, дивчи имало, восък са събирали, се изнасяли надолу. Рудодобив. Рудодобив, основното. Те заради желязото са дошли тук. Основното заради желязото са дошли тук. От нас е пещерата, която също се огрява в Слънцето. Тя е символ на Богинята майка. Много добри атракции, както на Шарапаната през месец септември-октомври.